давам. Няма ситуация, в която преигравам, няма и да има. Ще има някой да взима. Чуваш ли ме? Ще чуеш мен и още трима. Постоянно се опитват те да ме разбият. Всички в купом искат от кръвта ми да пият. С злоба, изпълнени дълбоко в сърцата. Искат от мен да бъда роб на сатаната. Опитват се душата от тялото ми да измъкнат. Някоя менте на нейно място да вмъкнат. Но сянка на себе си аз няма да бъда. А за другите Бог не съм и няма да ги съдя. И така, прави каквото сметнеш за добре, но не очаквай от мене да пълзя на колене. Слуга на този свят на никой няма да бъда. Нито някой клон, който само се преструва. Едно сърце в този миг без теб и ти, една душа. Сега кажи над теб и ти против мия. Само ако знаех как ще да ти го кажа. Ако видя знак, обещавам да ти го покажа. За това разговорът ми с тебе свърши. Разбери, не ме интересува кой какви ги върши. Хората, които ме обичат, ме познават. Тези, които ги обичам, ми се подиграват и така. Целта на цялата игра се свежда до историята, написана от моята ръка. Има време